И така, повече от половината българи не вярват, че без пари и връзки могат да получат добра здравна услуга. Изследването е на Националния център за парламентарни изследвания. При мен е бившият министър на здравеопазването доктор Мими Виткова. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. Много пъти сме говорили с вас за всички проблеми в здравеопазването, които се трупат през годините. Търсим отговори на въпросите как да променим системата, така че тя да бъде по-ефективна за всички нас като пациенти. Тук обаче имаме един извод, който е меко казано смутителен, че повече от половината българи не вярват, че без пари могат да получат адекватна здравна грижа. Изненадва ли ви това заключение от това изследване първо? Аз мисля, че ние с вас сме обсъждали всичкото това вече от години и за мен това изследване е доста закъсняло, защото в продължение на повече от 20 години ние наблюдаваме една деградация на здравната система. Наблюдаваме все по-голяма неудовлетвореност както на гражданите, така и на работещите в нея и в същото време не се предприемат почти никакви мерки за корекция на тези неща. Наистина е смущаващо, че над 60% от българските граждани смятат, че ако не заплатят, няма да получат качествени здравни грижи. И около 45% смятат, че биха могли да получат, ако имат комуникация с здравни специалисти от системата. Това говори наистина, че системата работи твърде неефективно и това проучване би било добре да се запознаят с него депутатите, за да могат заедно с правителството да потърсят и някакви решения. Защото едно проучване, ако остане само с коментари в телевизионните студия, няма да доведе до никакви добри резултати. Понякога оставаме с това усещане, че коментираме много, което не е лошо в никакъв случай, защото това не е и на нас работа като журналисти и проблемите в здравния сектор. Но сякаш усещането е, че просто ги коментираме тук в студиото и продължаваме напред в следващия ден, в който се сблъскваме с подобни проблеми. Какви са възможните решения? Между другото, колеги, уважаеми зрители, колегите са подготвили графики, които ще вървят по време на разговора и ще се спираме отделно с доктор Виткова на тях. Какви са обаче решенията? Можем вече да ги пускаме? Ами вижте, решенията трябва да произлязат както от гилдията, медицинската, така и от политиците. И в изпълнителната власт, и в законодателната власт. Защото наистина те в годините се натрупаха страшно много. Ако в началото на смяната на системата ни убеждаваха как, влизайки в една пазарна система, защото такава направихме здравната система, пазара ще реши всички проблеми, както на гражданите и на болните хора, така и на работещите в системата, видяхме, че това не само не се случва, напротив, проблемите се натрупват и се задълбочават. На всичкото отгоре дни, всяка година, докладите и на Световната здравна организация и на Европейската комисия относно тяхната оценка за българското здравеопазване не се различава много от това, което виждаме в това проучване и това, което коментираме всеки ден. Аз съм изненадана наистина, че липсва всякаква чуваемост по отношение на тежките проблеми в здравната система. Вие виждате от това проучване, че над 800 000 души в България нямат достъп до първична медицинска помощ. Ние вече отдавна не говорим за селско здравеопазване. Такова почти няма. Те се затвориха болниците. Затварят се болниците в малките градове, но за да затвориш болниците в малките населени места, в малките градове, това означава да имаш една добре развита спешна помощ, която да може в така наречения златен час редица заболявания, особено инсулти, инфаркти, за тях първия час е животоспасяващ. Е как когато няма лекар въобще, който да прегледа пациента, ти ще успееш за един час да доставиш този пациент на 300 км, за да попадне в лечебно заведение, където може с тромболиза, да речем, да се ликвидират последиците от един тежък инсулт. Тоест, нищо не е организирано в здравната система така, че това да позволи в малки населени места и малки болници да бъдат затворени. А ние какво направихме? В голямите 4-5 града в страната разкриваме всеки ден все нови и нови болници. Виждате, че сега отново натиска е, когато има временно спиране на разкриването на нови болнични лечебни заведения, защото това се прави, това нарушавало пазарните механизми и всичко останало. Обаче, разкривайки нови болници в голямите градове, това доведе до миграция на кадрите и до оголване на здравната система в периферията. По този начин съществуват сградите на малките болници, но няма специалисти, които да работят в тях. И в същото време говорим вече поне 2-3 години за вертолети, които щели сме да имаме, не е ясно кога. Имахме санитарна авиация, която я ликвидирахме. Спешната помощ... Януари 24-та сме щели да имаме първия. Ами, ние 70-та и 80-та година имахме санитарни самолети и вертолети. Възниква въпроса, защо унищожихме това, което имахме и години наред нямаме нищо, а сега години наред ще чакаме да имаме нещо. Връщам ви на спешната помощ и това, че в малките населени места на практика няма болници,
пък би следвало да има добре развита спешна помощ. Казахте за лекарите от една страна, но понеже аз в личен план дори съм се сблъсквала пък с другия проблем. Лекар има в... идва спешна помощ, обаче един пациент, който е сериозно тегло, тежко болен, обездвижен, не може да бъде смъкнат до линейката от хората в линейката и се търсят от близките на практика други близки, които да помогнат този човек да бъде транспортиран първо до линейката и в последствие до болничното заведение. Вижте, за това протестираха, между другото, и служители, шофьори на линейки. Това са елементарни неща, които ние няма да... Как се случва в чужбина? Ами, случва се по начин, по който самата система разполага с комуникации, такива, които да позволят още при позвъняването на пациента да се провери това, дали наистина пациентът е с наднормено тегло и тогава линейката да бъде окомплектована с повече хора, които да могат да поемат, нали, този пациент и да го настанят. Разбира се, и там се включват и близките, не е нещо необичайно. Така че ние не бива да смятаме, че трябва да създаваме специални условия, за да можем да транспортираме един пациент с наднормено тегло до лечебното заведение. Липсва ли хора и в този аспект, като човешки ресурс, който да бъде ангажиран? У нас липсват хора, но у нас поне въобще в спешната помощ липсват и медицински специалисти и такъв помощен персонал. Вие виждате, че кадровия дефицит в тази система е огромен, защото тя наистина е в тежки условия се работи, в трудни условия се работи. И там трябва да се коригират доста неща, както по отношение на професионалното израстване, така и по отношение на възнаграждението. Да не говорим и за самото окомплектоване на линейките с апаратури, с всички възможности човек да окаже наистина необходимата медицинска помощ. За това говорили ли се на държавно ниво? На ниво здравно ведомство? Ами дори различно говорим за работни групи, за промяна в законодателство, за обсъждане на някакъв проблем, изслушване на всички страни в този проблем, на експерти, на неправителствени организации. Това нещо случва ли се в момента към днешна дата? Ами дори да се случва се само на ниво говорене. На ниво резултати ние резултати не виждаме. Напротив, виждаме все по-голям упадък на здравната система. Продължаваме по графиките. На кои от изброените лица се е случвало да давате нерегламентирани подаръци и пари? Пак казвам, източника Национален център за парламентарни изследвания. Специалист в болница са 48,2%. Оттам насетне почват различните специалисти в медицинската област. Според вас, възможно е да получиш добро здравно обслужване у нас, ако нямаш връзки с лекари? 44,8%, вие го споменахте, отговарят с не, че не могат да получат добро здравно обслужване. Не си платиш за здравната услуга, също 60,3%. Тук къде е проблема? Тук трябва да откроим нещата. Като в никакъв случай не искам да осъждаме лекарите или медицинските за специалисти, това, защото те не са виновни, за това, според мен, за това в голямата дума. Си значи, част. Трябва да откроим нещата. Какво означава плащане, какво означава подарък. Аз съм с 17 години трудов стаж в дълбоката провинция. Друго една баба да ти донесе две ябълки от благодарност, нека това да не го оценяваме като да, нещо или лошо. Или кутия бомбони, няма... Или кутия бомбони, или каквото и да е. Това е човешката благодарност. Да. Ние говорим за плащането и то на огромни суми. Като проблема вече не е за плащане директно кешово на лекари, проблема е за вземането на тези огромни суми от самите лечебни заведения. Има ли такова нещо? Огромни суми. Напоследък, аз мисля, че дори съм го споменавала някъде в медиите, значи при нас има 5000 лева фактура, документирано, 5000 лева предоперативна консултация в частния кабинет на лекаря, след което пациента постъпва в болница, където същия лекар го оперира и там са още 900 лева за избор на екип. Тоест това нещо се фактурира като предоперативна консултация? Това нещо, дори контролните органи в системата казват, че това е нормално, защото това седи в ценоразписа на съответния кабинет и след като пациента се е съгласил, за мен в кавички трябва да поставим това съгласие, значи всичко е наред. Болницата също. Тя си е взела само избора на екип и всичко е нормално. Това е становището на контролните органи. На всичкото отгоре аз очаквам в скоро време така наречената агенция за медицински надзор да ми направи проверка на мене, тъй като те са на вас, на мен, на здравния фонд, в който работи, за който отговарям, тъй като аз изпращам такива сигнали непрекъснато и те, видите ли, интерпретират моето сигнализиране до тях с цел да видят проблемите и да положат усилия да бъдат отстранени, те го преценяват, че аз сигнализирам за това с цел да не заплатя претендираните суми от здравния фонд на пациент.
В същото време ние имаме клауза в общите условия, че не можем да заплащаме нерегламентирано взети пари. Тоест аз искам държавата с нейните контролни органи да ми каже това законосъобразно ли е. И тя, за съжаление, много често ми отговаря да. Всичко е в рамките на закона, те са търговци и всеки може да взима пари, кой за каквото иска. А това на практика така ли е, доктор Виткова? Защото ако законът наистина позволява на тези болнични заведения да правят това и да калкулират така дейности... Ами вижте, въпросът е как четем закона. И ако има такова, т.е. ако има врата отворена широко в този закон, какъв е проблема на държавните контролни органи, виждайки повторението на тези безобразия, да направят предложение пред Министерство на здравеопазването и да се промени закона? Какъв е проблема? Тук няма никакво желание да се случат тези неща. Защо? Ще има сериозен отпор, ще има сериозно недоволство. Какво ще се случи, Параграф, както се казва, параграф 22. Ако се затвори тази врата, така сериозно, започва вече оплакването от най-често от болничните лечебни заведения, че клиничните пътеки са недофинансирани, поради което те измислят такива начини за вземане на пари. Но в случая става дума за тия 5000 лева, които не са взети от болница. Те са взети в кабинета на един лекар. Това как можем да го обясним? Какво оправдание можем да намерим за това? И какъв страх и защо трябва да съществува страх у надзорните органи да променят закона така, че тази врата да бъде затворена? Представете ли си какво означава да дадете 5000 лева, да дадете още 900 лева след това и куп други пари? Колко хора им могат да си позволят такова нещо? В България говоря за хора, особено в периферията. Имаме една графика от... в което можем да наблюдаваме така нагласите на хората от 2009 година, 2013, 2019, 2023 година. Как бихте оценили качеството и здравното обслужване в България като цяло? Колегите сега ще се ориентират, че ще я пуснат точно тази графика. Предполагам, че сте я видели, но затова държа и колегите да я пуснат още веднъж, за да видим стълбчетата, тези пунктове, които нарастват до 2019 година, всъщност се оценява най-лошо здравното обслужване в България с 40%, прощавайте. 2023 година спада на 32.6. Виждаме 2009 21 на 100, 2013 20%. Какво означава това? Вижте, оценката за здравната система... Тя е субективна в това. Тя е субективна. Много тя е субективна. Аз пак ви казвам, след като имаме повторение в годините, че негативна оценка за здравната система се дава и в докладите на Световната здравна организация и на Европейската комисия, като там оценките са фокусирани в няколко направления. Достъпа до медицинска помощ се влошава. Това е едната оценка. След което има една много негативна оценка, че расте смъртността от така наречената предотвратима смъртност. Тоест това са заболявания, които не би трябвало да водят до такава висока смъртност. Но това вече е свързано вероятно и с превенцията на самите хора. Това е свързано и с превенцията и изобщо с качеството на медицинската помощ. Маса други показатели, които се изследват във времето. Висока детска смъртност, която се наблюдава все още в нас. Много висока смъртност от онкологични заболявания, което говори, че ние нямаме никаква превенция там, че те се диагностицират късно. Естествено и самия етап на лечението има така проблеми, които трябва да бъдат решавани. А в същото време, погледнете, понеже говорим за онкологичната помощ, какво се случва у нас с онкологичната помощ? Ние почти нямаме вече национална онкологична болница. Защо? Това, което в целия свят е фокусирано вниманието на здравната система върху тези заболявания, където се инвестират страшно много средства в нови технологии, в нови диагностични методи, ние си ликвидираме националната онкологична болница. Каква е причината? Да, пак ли няма пари? Заради пари, значи, ли е липса на средства? Отново е търговския статут на системата. Значи всеки навсякъде вече може да оперира онкологично болен. Нещата не са толкова прости, за да може всеки хирург, който държи скалпел, да оперира онкологично болен. От тук насетне вече разкриха се на маса места химиотерапия, лъчетерапия, защото това е скъпо лечение и има търговски интерес към него. А пък самата национална онкологична болница, нейното развитие е в много тежък регрес, бих казала. Там ръководството се сменя на 5 месеца или на всяка смяна на правителството, бих казала. Маса кадри бяха изгонени от болницата, защото навършили пенсионна възраст. Няма постъпление на млади кадри, поради това, че това е тежък профил на медицината. Не всеки може да се адаптира да работи в него. Заплащането е ниско на работещите в тази система. И ние просто нямаме изградена система за онкологична помощ. Напротив, това, което имахме, ние го ликвидирахме. За профилактика да не говоря. Профилактични прегледи по отношение на
Най-честите онкологични заболявания са никакви. Добре, къде бъркаме? Смесваме политиката с здравната експертиза на медицинските специалисти и се опитваме да ги вкараме в политическата обстановка, защото казвате, на всяко правителство почти се сменят през 5 месеца ръководства на болнични заведения. Едва ли е само националната болница по онкологични заболявания? Това е много фрапиращо. Да. Къде е проблема? Или пак за бюджета да говорим? Ами, вижте, който държавата отделя, вижте, или пък от трета страна, прощавайте, пък възприятието за болниците като търговски дружества? Или всичко? Всичкото това събрано заедно. Здравеопазването се политизира много отдавна. Още когато набедихме системата, че тя е система семаш, която трябва да я ликвидираме. Системата можеше да бъде реформирана без да бъде ликвидирана. Ние всъщност заменихме една бюджетно финансирана система, която беше далече по-евтина. Не беше изрядна, но тя беше социално ориентирана система. И я заменихме с една свръхпазарна система. Най-тежкото последствие от това е трансформацията в мисленето на работещите в системата. Много пъти съм казвала и го повтарям. Заменихме медицината с пари. Квалификацията на специалистите в здравната система страда много тежко. Аз не говоря за единиците добри специалисти, които имаме в системата и това трябва да го оценявам. Аз говоря за масовото ниво. То е катастрофално ниско. На времето ние се изтрепвахме да ходим по курсове и да следим всички новости в съответния профил на медицината. Сега отсъствието ти от работа води като последствие дефицит на пари, поради което няма го този стремеж към квалификация. И наистина, след като всичко доведахме до търговия в здравната система, това ще е резултат. В доста негативни резултати, както за пациентите, така и за работещите в системата. На финал сме на нашия разговор. Какво можем да променим сега, в рамките на този парламент? Защото да, здравеопазването не е политика, но в здравеопазването се правят политики. Това разграничение исках да го направим, като заговорих за смяна на ръководство. Едното е политика в същината му на партийност, управление и така нататък. А другото са здравните политики, които те трябва да вървят, за да имаме една стегната и работеща система. В момента все още имаме парламент, 49-ти поред. Не знам до кога ще видим. Очаква се ротация март месец на премиери. Но могат ли нещо да направят законотворците, че да облекчат системата и да направят нещо добро за пациентите и техните близки? Вижте, здравеопазването се нуждае от дългосрочни решения. Не от решения от един парламент до другия и на парче. И ако нашите политици не достигнат до извода, че първо е необходимо да се изградят всяка политическа сила експертен потенциал в себе си, да представят своето виждане за решаване на проблемите в здравната система, да се стигне до една обща стратегия с един хоризонт на всички 10, 15, 20 години. Да, така е навсякъде в Европа. Здравните стратегии не се променят с идването на всяко правителство. Напротив, те се отчитат какво от тях е изпълнено и какво не е изпълнено. Обсъждат се причините, поради които няма изпълнение, и се набелязват нови мерки. Ние такова нещо нямаме. Да, чуваме по време на всяка една предизборна кампания, че всяка политическа партия си има своята здравна програма, иначе казано, като приоритети в здравеопазването, но да, вероятно липсва общия прочит. Но коя е българската прочит, здравна програма? Да, между всички. Вие видяхте даже и в тези местни избори почти навсякъде. Вашите колеги журналисти отбелязваха, че на първо място, особено в малките населени места, хората поставят проблемите на здравеопазване. Така е. Благодаря ви, доктор Виткова, и до нови срещи, защото темата е неизчерпаема, за съжаление, заради толкова многото проблеми в здравеопазването. Продължаваме.